той е крана. След това ще я държи така докато умре. Смокай. Викал се бори. Тя вади на суки. Това му ще излезе на суки. Сега искам после стопата ралеж. Айде, извади я. Гле. Ба, ти звера. Има шанс, имам Това е тук. Това е това нещо. Там са. Тук е змини, това ще трите. Това е да ги издължи. За първ път National Geographic. Да,